Здравейте, аз съм Надежда Димитрова, изпълнителен директор на Тимак Агро България. За себе си не знам, но Тимак определено няма нужда от представяне, защото вече 21 години носим иновациите на българския пазар, носим различното, носим различната добавена стойност. Първо бих искала да изразя много сериозната си тревога и съпричастност към ситуацията в сектора, защото за мен тя е безпрецедентно трудна и аз в съзнателния си живот и кариера не помня да съм виждала толкова тежко начало на година. Първо, като вземем под внимание тежките метеорологични условия, тази изключителна влага, която имаме в момента, за разлика примерно от миналата година, пък екстремната суша. Като вземем под внимание също хаоса политическия, който неизменно се отразява на всички решения, които се взимат в сектора. Като минем през излишното дигане на цените на торовете заради карбоновия отпечатък, решението на Европейския съюз, ситуацията е тежка. Липса на ликвидност, огромна задлъжнялост, ниските добиви на слънчоглед и на царевица, ниската цена на пшеницата. Това ни слага в ситуация, която наистина е много предизвикателна, с много негативна окраска, но всъщност каква е идеята да бъда тук? Идеята е да помислим какво можем да направим заедно в такава ситуация. Разбира се, че хората в момента търсят евтините решения, защото са в невъзможност за нещо различно. Аз искам само да призова хората, които за мен българския земеделец е интелигентен европейски земеделец. Когато всички имаме една цел, добри добиви в качествено и количествено отношение, каквито и затруднения да имаме от климатични условия и политически контекст, за мен разумното решение е да се доверим на опита и на това, което може да се докаже с факти. На българския пазар фирмите, които, и това е мое лично мнение, без да ангажирам никой друг, фирмите, които предлагат наистина стойностни неща, се броят на пръстите на едната ръка. Говоря за торове. Останалите просто копират една успешна стратегия. Няма лошо в това, за всеки има място под слънцето, но в момента, в който се използват несправедливи и некоректни аргументи, аз няма как да мълча и Тимак, разбира се, винаги ще оставим етични и коректни и уважителни, но когато има явна несправедливост, няма никакъв проблем да я споделим и да говорим заедно с вас. Има колеги в бранша, които си позволяват да използват аргумента, че са същите като Тимак. Това съм го говорила преди, държа да го кажа сега и от по-висока трибуна. Няма как да са същите като на Тимак, защото разликата между нас и всички останали е патента. Защо е патент? Защото е наш, защото е наше откритие. Тоест, какво говори това, че няма кой друг да го има. Да, ще ни упрекнете във високите цени. Аз никога не би ги категоризирала като високи или ниски, би ги категоризирала като добавена стойност. Нашата стойност има като такава, защото имаме патент. За този патент стоят години наука, години опити. Ние не сме дошли тук да пробваме нещо, а предлагаме на пазара нещо вече готово, изпробвано в лабораторни, в реални условия. Почти всяка година, да не кажа всяка, предлагаме нов продукт. Кой го може това? Малко са фирмите, които могат. Да се върнем на момента същото като на Тимак, но с 200 евро по-евтино. Когато някой иска да ви продаде с този аргумент, моля, поискайте му сертификат за МППА вътре, за N-Pro, за нещо, което ние имаме. Тогава ще приема, че е същото като на Тимак и тогава вече спокойно може да вземете решение да си купите същото като на Тимак от някой друг. Това, че с такива фирми ние произвеждаме в един и същи завод, не значи, че продуктите са същите, защото в този завод те се правят по наша технология, с нашия патент вътре. И в никакъв случай това не е аргумент някой да казва, че е същото. Всъщност, 21 години ние знаем какво правим на българския пазар. Когато някой идва и копира успешната стратегия, нека я копира с уважение и с факти, защото нашата сила каква е? Иновацията. В какво сме иновативни? 1998 година група Ролие
предлага на световния пазар биостимулаторите. 98-ма. Топфоса при нас. Суровина отделна регистрирана в световен мащаб. В момента технологията, която предлагаме, Инфолен с Vitalfit, който е Азот Pro технологията. Абсолютно нови неща. Абсолютно нов подход. С каква идея? С идеята да дадем в този труден момент, и не само в трудните, но и в добрите, особена добавена стойност за нашите фермери. Защото всички ни вълнува как ще се изхраним, с какво ще се храним, как да си опазим земята и как да имаме по-добро бъдеще. Затова пожелавам на всички много разумни решения, много добри резултати, независимо от тежката ситуация. Вярвам, че има излизане от тази криза. Ще бъде бавно, ще бъде трудно, но всички заедно ще се справиме. Благодаря на екипа на Тимък, които разбират и вярват в нашите идеи. Винаги съм казвала, да, търговска фирма сме, да, всеки се бори за някакви печалби, но в случая при нас това не е определящото и никога няма да бъде. Ние искаме да дадем добавена стойност и искаме да дадем опита си в световен мащаб тук, за да бъдат нещата по-добре. И ще направим каквото можем, да останем коректни, да останем точни в преценката си и да помогнем максимално много на всички. Благодаря ви, пожелавам ви късмет, здраве и наистина нека тая година да ни даде едни добри добиви, ако е възможно. В Тимък Агро нашата мисия е да работим в тясно сътрудничество с земеделските производители, да отговорим на предизвикателствата пред тях и да им предоставим най-ефективните земеделски технологии в света. Нашата философия е проста – да използваме природните механизми като сила, която подхранва. Ние създаваме и произвеждаме нашите технологии чрез използване на естествени молекули и процеси. Тимък Агро е основана през 1959 година на брега на Бретан, Франция. Първият ни продукт е иновация от морето. Мощен и уникален почвен подобрител от екстракти от водорасли. Днес ние помагаме на земеделците по целия свят да преодолеят трудности и да увеличават добивите си чрез иновативни решения. Инвестираме сериозно в научно-изследователска и развойна дейност, чрез Световния иновационен център Рулие, частна институция, която изучава почвите, растенията и животните, изследва тайните на природата и разработва индустриални процеси, които променят традиционните разбирания в земеделието. Сътрудничим си с университети и водещи световни експерти, за да изследваме реални проблеми на терен. Целта – да подобрим земеделското производство, като същевременно опазваме почвата, водата и въздуха. Нашите фабрики използват отговорни технологии за намаляване на емисиите. Разполагаме с патентовани решения, които намаляват загубата на хранителни вещества и подпомагат растенията да ги усвояват по-ефективно. Разполагаме с технологии, които подпомагат биологичното разнообразие в почвата. Чрез изграждане на доверие, ние разбираме нуждите на фермерите и адаптираме нашите решения спрямо местните предизвикателства. Нашите фабрики са на стратегически локации и могат да адаптират формулациите към специфични нужди и земеделски практики. В Тимък Агро се ангажираме да обединим наука и природа, индустрия и върхови постижения. Експертиза и страст. Устойчивост и производителност. Земеделие, вдъхновено от природата.